Казвам се Полина Иванова, а ученичка съм в предмета 9 май и заместник съм в общината на самоуправление. Това, кажи ми това, което ти искаш да бъде направено за младите хора. Какво искаш да има в нашия град, какво искаш да, така, да бъде направено като и от инфраструктура и нещо като забавление за младите хора? Значи според мен е, примерно нашата, как да се нарече, градска градина. Значи това е единственото место, което е по-обширно на центъра и може да се съберем. Обаче ако се съберат много хора и не остава друго место, много е претъпкано. И нещо като парк, според мен ще е много добре. И игри някакви. Значи твои приятели и колеги казаха да има клуб, примерно, в Червен бряг. Да има зала за боулинг. Да, зала за боулинг е доста добро решение. Значи подкрепяш едно такова решение? Да, да. Добре. Като вървиш през центъра на града и не само през центъра, така като се огледаш наоколо, харесва ли ти това, което се прави в момента за града? Еми да, но има доста какво да се направи. Да препоръчаш нещо, което може да се направи още за града, да кажем това, което е до момента? Еми да се погрижат по-добре за града хората и да няма примерно очукани плачки. Да ходим по хубави пътища. Да, точно. Добре, чудесно. Благодаря ти много за това интервю.